вече слушате предаването «Нощен хоризонт». Звукорежисьори са Илонка Христова и Георги Бангиев, музикалният подбор на Виктор Димитров, пред микрофона е Румен Стоичков. Добра нощ, уважаеми слушатели! Песента на екипа ни, с която ви поздравяваме, се казва «Може би» – изпълнение на група «Сигнал». Слушате «Нощен хоризонт» в първите минути на 25 юли.
Кметът тъв, твърдиха властта. Неадекватната власт провокира кървави сблъсъци пред парламента. Сотир Цацаров, проблемите се решават с дискусия. Забитите кирки се върнаха в Бургас. Знаете, че това са заглави от днешните вестници и съдържанието им ще чуете след 2 часа. До тогава гости в студиото ще бъдат Виолета Павлова, оперна певица, завършила вокалният факултет в консерваторията, пяла на сцените на оперите в Бургас, Варна и Плевен, основател преди 30 години на детско-юношеската вокална студия Христина Морфова в град Попово. Богдана Вулпе, актриса, завършила Витис Кръстю Сарафов, с над 50 години на театралната сцена, рецитатор. Таня Никлева, която е завършила Държавната музикална академия като магистър по хорово дирижиране, а в момента е диригент на хоровете Аве Музика и Христина Морфова. Така че разговорът ни ще бъде смесица от музика и поезия. Разбира се, можете да участвате и вие на телефони 963 15 65 и 0889 202 207. Отворен е и скайпът ни за въпросите ви с лято с малки букви на латиница «Нощен хоризонт». Имате възможност да избирате и песен на предаването. Предлагаме ви «Месечинка грееше», «Балада за Пловдив» и «Адано Аманадали». Изпълняват ги Любка Рондова, група Диана Експрес, графа Вензи и Михаела. Сега ще ви припомним как звучат трите мелодии. Можете да избирате песента на предаването «Месечинка грееше», «Балада за Пловдив» и «Адано Аманадали». Изпълняват ги Любка Рондова, група Диана Експрес, графа Вензи и Михаела. Телефоните са 963 1565 0889 202 207. Отворен е и скайпът ни с малки букви с лято на латиница «Нощен хоризонт».
След малко гости в студиото ще бъдат оперната певица Виолета Павлова, актрисата Богдана Вулпея и хоровия диригент Таня Никлева. Музикален гост е Брус Спрингстин. Нощен хоризонт. Нощен хоризонт с Румен Стоичков. Дошли в студиото на Нощен хоризонт на трите дами, Виолета Павлова, Богдана Вулпа и Таня Никлева. Здравейте! Здравейте! Надявам се, че
има нещо общо, което ви свързва и трети, доколкото схващам, това е името Христина Мофова. Нали така? Да, наистина така. Вие как се запознахте? Как се познавате? А ние се познаваме от доста години. Първо, добър вечер на вашите слушатели, които в този час ще имат удоволствието да чуят една доста пъстра и необикновена, малко според мен, програма, защото ние сме единомишленици, макар и в различни генерации, а се запознахме и ни свързаха музиката и поезията. Преди повече от близо 20 години с госпожа Виолета Павлова обикалихме България, правейки много чудесни спектакли, рецитали. Нас ни свързваше както българската, така руската, немската, съвременна и световна класика в музиката и в поезията. И правихме тези рецитални срещи на много места в България. И впоследствие през годините тя беше учителка на моята дъщеря. Ходихме заедно на разни видове срещи с нашата публика. При нас участваше и млади музиканти, които акомпанираха на нашите концерти. Но в течение на годините с госпожа Павлова имахме голямата радост да направим едно-две чудесни чествания, за които тази вечер искаме да споделим с вашите слушатели. Само едно-две? Ами чествания. За чествания става дума. Но тя ще разкаже по-подробно за тези хубави наши прояви. Всъщност, преди да дам думата на Виолета, тя ми даде преди два дни една рекламна брошурка, която пише Къща музей на Руша и Петър Чанакчиеви. Това е вашата родна къща, която не носи... Не, това не е моята родна къща. Не, вашата родна, въобще на фамилията ви, така ли? Не, това е родната къща на моят покоен съпруг Никола Чанакчиев. Аз по фамилия съм Чанакчиева. Той е от село Манастирца, Поповско. И съдбата така беше свързала моят житейски път с това селце, с съпругът ми, с Попово, с Търговище. И Попово за мен е един втори роден град, тъй като преди 30 години, когато създадох детско-юношеската вокална студия в град Попово към читалище Свети Свети Кирил и Методи, същият сезон, преди 30 години, бях започнала да създавам, да основавам детско-юношеската вокална студия Христина Морфова, за която вие споменахте. И тъй като аз съм ученичка на ученичка на Христина Морфова, желанието ми беше студията за класическа музика, т.е. за пеене, класическо пеене, да бъде с името на Христина Морфова. Точно на това, което каза Богдана за чествания, 100 години от рождението на Христина Морфова в 1989 година направихме с тази детско-юношеска студия, която на 89-та година вече беше на 20 и няколко години. Тогава направихме един много богат концерт и след това за 110 годишната с Богдана Лупе отново пък в присъствието на Лилия Гюлева, професорката на Таня Никлева, която пък водеше, тогава беше главен диригент на хор Христина Морфова, а е родена в Попово. Тя ни покани да направим концерт в читалище Петър Берон с Миглена, пианистката Миглена, как се казва? Няма значение, не е фатално. Не е важно. Да. Но така направихме две чествания с Богдана по повод на годишнини Христина Морфова, Панчо Владигеров и Борис Христов. Да. Различни годишнини, но 110 години от рождението на Христина Морфова. А Таня Никлева как се появи във вашата компания? Таня Никлева, да. Особено Таня Никлева беше много също съдбовна среща, когато тъй като тази 30 годишна от спасяването на моя живот, искам да кажа, в Поповската болница, която за жалост вече не съществува, но преди 30 години с много тежка операция, спукана язва с перитонит, бях спасена от хирурзите
доктор Петър Петров и Пеню Пенев, които не са между живите, мир на духовете им. Но 30 години от създаването на студията, 30 години от спасяването на живота ми и затова на 29 юни тази година аз направих едно много искрено, много вълнуващо тържество, среща с мои възпитаници, които просто не можех да ги позная, защото те тогава бяха деца, а сега са с големи деца. И Богдана беше водеща, а Таня Никлева един героичен жест направи, бих казала, защото тя от всичките документални записи, които бях съхранила в годините най-така прецизно и с много голяма любов снимки, тя направи диск, от който беше прожектирана мултимедия. Така ли се казва? Да. Мултимедията. И тази Таня много Никлева, властва вече напоследък. Да, което беше възприето от публиката, която беше над 100 души в Попово на 29 юни, точно на Петровден. И толкова свълнуващи мигове имаше, че съм безкрайно благодарна, че Таня можа да направи това нещо. Сега, ако не възразявате, да пуснем едно ваше изпълнение. Аз казах, че сте оперна певица. Тук по дисковете има нещо, което е в ваше изпълнение и се казва... Това е ария на Фьордиличи от операта «Така правят всички жени» на Моцарт. Централната партия на Фьордиличи изпълнявам аз и това е една конкурсна, много, много богата ария, в която се показва стила на Моцарт. Кашка се ви махнете и не трубете с вашия дух и да не тебе срамни нашия звук и сърцата и нашите чувства. На празен труд, в този дом, на верност няма място за вас. Thank you.
трещини. Продължаваме разговора с гостите в студиото. Имаме и позвъняване. Добра нощ. Ало? Да, в ефир сте. О, много се радвам. Намирам се на едно прекрасно място в Кърджали, близо до Перперикон, в полите на планината, където се отзовах професионално. И преди да кажа добър вечер, искам да споделя, не зная дали е изненада или е просто невъздържаност от моя страна, че непременно под напора на емоционални чувства от музиката искам да кажа, че този прекрасен бисерен глас, професионален, красив, имах щастието да открия още докато служих в българската армия, и тъй като търсих такъв красив сопранов глас и човек всеотдаен, какъвто намерих лицето на Виолета Павлова, маестра Виолета Павлова, мога да кажа, след годините с пълно убеждение, аз реших, че непременно трябва да познавам тази личност, и слава Богу, това стана чрез нейния друг ученик, известния български тенор Огнян Николов. И сега казвам добър вечер и съм много щастлив да мога да бъда включен в прекрасното ви предаване, където знам, че Виолета сега е много развълнувана, ние сме творчески сътрудници от много години, но аз съм не по-малко развълнуван и заради тези възможност, че мога сега да говоря. Успяхте, да, те ви слушат много внимателно, гостинките. Да, това, което чухме от Кози Фантуте, брилянтно изпълнена ария, преди около, може би, 30 години или повече, Виолета ще каже... Аз съм и благодарен за всичко, което е направила за мен. Ние сме работили заедно, но ние сме се вълнували с изкуството. Ние сме били радостни с музиката. Ние сме страдали с произведенията, с изработката, с работата с децата, с вокалните партии, с обсъждане на мненията за фразата, за всичко, което в дълбочинната работа в изкуството двама творци, аз тогава младата, тя много опитна, а по-късно и заедно, във всяко нещо сме се мъчили до край, до по нейния начин, всеотдайно, до предел, понякога до изнемога, да осъществим. Благодаря ви. Благодаря ви за... И за това поздравявам Виолета и знам, че Богдана е тук. И разбира се, ако вие успеете да намерите малък звуков носител на нещо, което аз бих поднесъл като подарък, ще бъде прекрасно, ако имате времето за това. Казвам не само благодаря, а казвам и поклон пред нейната цялостна дейност и за 30 годишнината на студията и за всичко, което е правила и сега прави.
Виолета, прегръщам ви. Много благодаря. Много благодаря, Йосиф. Това е човека, с когото съм работила 11 години в Попово. Това сте готова да се разплачате? Акомпаниатора. Как не? Много. Добре, продължаваме с музика. Само мога да се... Жалко. Sweet love, but now invite thy grace's that refrain to do me your delight, to see, to hear, to touch, to kiss, to dine with thee again in sweetest sympathy. To hear, to touch, to kiss, to die with thee again in sweetest sympathy. Come again that I may cease to mourn through thy unkind disdain, for now left and forlorn I sit, I sigh, I weep, I faint, I die in deadly pain and endless misery. I sit, I sigh, I weep, I faint, I die in deadly pain and endless misery. Gentle love, draw forth thy wounding dart. Thou canst not pierce her heart, for I that to approve my sighs and tears more hot than are thy showers. Did and fall she, while she for triumph loves. My sighs and tears more hold than all thy shafts. The time while she for triumph loves. Thank you.
ain't gonna find no miracles here. Well, you can wait on your blessings, my darling. I got a deal for you right here. Just a little of that human touch. Ain't no mercy on the streets of this town. Ain't no bread from heavenly skies. Ain't nobody drawing wine from this blood. It's just you and me tonight. Tell me in a world without pity, do you think what I'm asking's too much? I just want something to hold on to, and a little of that human touch. Just a little of that human touch. Вие слушате «Нощен хоризонт». Гости в студиото са Виолета Павлова, оперна певица, Богдана Вулпе, актриса, и Таня Никлева, диригент на хоровете «Аве музика», и Христина Морфова. Телефоните са 963 1565 и 0889 202 207.
В колаж от три мелодии са Месечинка Греше, Балада за Пловдив и Адано Аманадали. Изпълнители са Люк Карондва, група Диана Експрес, графа Вензи и Михаела. Още веднъж ще повторим този колаж. Продължаваме разговор с гостенките в студиото. Таня Никлева се развесели още на първата песен от този колаж. Обичате народна музика ли? Много. Много. А пък преди, докато чакахме да влезем, единодушно се разбрахме само с поглед, че всички бихме желали да дадем гласа си за първата песен, ако това е възможно, разбира се. За Любка Рондова. Да, обичам и народна музика. Много. А как се решихте да се занимавате с дирижиране? Това едва ли ви е било мечта? Или вярно. Така се случи? Аз завърших музикално училище с флейта. И всъщност, може би, тук е място да кажа, че Богдана, знаеш ли от колко време се познаваме с теб? От 20 години. Чут, да можеш. Всъщност, аз първо се познавам с Богдана, а пък доста по-скоро се запознах с госпожа Виолета Павлова. Познавам се с Богдана от 93-та година. Имах невероятната привилегия да се запозная с професор Иван Вулпе, нейният брат. И това е един период от живота ми, който ще стане незабравим. Аз прясна студентка в теоретичния факултет на Музикалната академия. Флейтата беше останала на заден план, нищо, че съм завършила с нея музикално училище. В един момент се наложи спешно да се събира инструментален състав на Бургаска опера. И професор Иван Вулпи ми предложи аз да бъда първия флейтист. Солист-водач на група. И аз просто не знаех на кой свят се намирам, защото наред с всичките други колеги, които бяха взети от инструменталния факултет, т.е. такива, които професионално се занимават, той реши да вземе една теоретичка, която предполагаемо се занимава с теория на музиката, дирижиране, хармония и други такива неща, да свири първа флейта. И знаете ли коя е опера? Операта Кармен на Жорж Бизе. Тази опера, която е за солисти, хор, оркестър и каквото се сетите, и флейта. Това го научих междувременно, защото първата флейта има да свири невероятни неща. Той ми оказа едно невероятно доверие.
Никога няма да го забравя това. Смятам, че достойно защитих тогава и научих страшно много по време на контакта си с него. Той също ми помогна много и в ученето на различни симфонии, които трябваше да се подготвят за изпит по оркестрово дирижиране, понеже съм учила и това също. Но покрай него аз се запознах и с Богдана. Невероятна среща, невероятна жена. Невероятно е, че отново се срещаме по такъв след толкова години. И такъв чудесен повод, Виолета. Абсолютно, да. А пък аз ще разкажа последната ми среща преди отиването ми в Попово. Само малко по-нататък. Да уважим едно позвъняване, защото и слушател чака на телефоните. Добра нощ. Добра нощ, аз ли съм? Да. Искам един въпрос към госпожа Лупе. Да. Николай Николов, се казвам от Гаганица Монтанско. Така. Не зрящ човек съм. Спомням си, преди бях малък. Текстът се чете това и Богдана Лупе. Нали по филмите. Занимава ли се още с... Търсят ли още с... Озвучаване на филми много отдавна, за съжаление, не ме канят, но това няма значение. Радвам се, че съм оставила впечатление. Ай, много ми беше интересно да ви чуя истинския глас. Ето това е мой истински глас в момент. Да, това го разбирам. Тя си съвсем истинска като студиото. Истинския глас. Знам, че там изпълнявате по 3-4 роли. Четете на това, на оня, на оня, на оня. Беше то. И за това. За това, нали, просто да ви попитам и другото ми е, нали, към господин Сичков, ако удобно си остава телефонния номер. Можете да го оставите без да затваряте телефона. Сега, като ви изключим от ефир, вие не затварите, ще го издиктувате на Илонка Христова и тя ще ни го предаде. Просто търся, нали, познати приятели, аз съм незрящ човек. Искате да го съобщите в ефир ли? Не ви разбрах. Да. Няма проблем, да, това зависи от вас. Ако искате, съобщавайте. 09-528-2240 или 08-84-93-2-42. Николай Николов се казвам. Добре. Благодаря ви за позвъняването. И аз благодаря за впечатленията. Любка Рондова. Любка Рондова, браво, Николай. Здравейте, Любка Рондова. Аз само да вметна, че в скайпа Илия Смилков даде гласа си за Любка Рондова, Тодор Тодоров също. Добромир Инджов даде гласа си за третата песен, Адано Ама Надали, а Стефан Костов, Анна, Мариана и Радослав за втората песен, Балада за Пловдив. И понеже стана дума за вашия глас, ако не възразявате, виждам, че носите доста стихотворения пред вас. Сега ще ви чуем като сега ли е момента? Сега много е момент. Се радвам. Аз посвещавам тези мои, така, бих казала, набор от стихотворения, писани преди повече от 100 години от бащата на българската литература, вечният дядо Вазов, който е писал като че ли вчерашния ден, а пък този така малка поетична композиция работиме с мои приятелки, съвсем любителски, и искаме да я поднесем на нашите средношколци, горния курс, ако имаме тази възможност. Като това е извадка от книжката Библиотека за ученик. Но не знам доколко учениците имат удоволствието и радостта и така да си позволят лукса да изчетат тази мъничка книжка Библиотека за ученика, защото 20-те тома на дядо Вазов и аз, честно казвам, не съм ги изчела целите. До някъде съм стигнала. Но само няколко неща извадки, защото все пак тази вечер е на госпожа Виолета Павлова. Но на теб, България освещенна, покланям песни си сега. На твоите рани, кръв безценна, на твоите жалости тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло и на венеца мъченишки, кой грей на твоето чело. Прокуден тука на чужбина, далеч от твоите гори, сърцето ми сега проклина тирана, който те мори. Приими те с песни, майко мила, отек на жалостният ти зов и плод на сладката любов, с коя душа ми си пълнила. Приими те с песни, пълни с гнев, кът вихъра, що пей под рума, тужални, кът шумът на струма и като горския напев. О, майко,
Аз видях тиранът, като ръцете си въпца в кръвта на твоите деца. И чух как плачеше Балканът и твоите сини небеса. Но през червените порои, що ти пролява в таз борба, аз видя дните ясни твои на твоята бъдеща съдба. Дано таз вяра, той мечтание не се разбие в някой брег и твоя зов да не остане като в пустинята без ек. 30 ноември 1876 година. И имам ли още малко време? Още малко. Да. Зех да мисля вече, че принципи човешки не са освен досадни измислици глупешки. Че правда, братство, обич едни са басни тук. Че думата свобода е само празен звук. Че милостта е глупост. Че Господ е металът, кому се кланят всички, боят и свещи палят. Че злото се не махва чрез никакъв способ. Че силни се тиране и слаби се роб. Че таз цивилизация, че това християнство не са освен измама, лъжа и шарлатанство. Насилството е правда и мерзостта е слава. Че нищо си нагода под свона не минява. Змията се е люта и Каин се кръвник. И човекът се е човек до този миг. Сега продължаваме с Таня Никлева. Отново да се върнем към хоровете, които ръководите. Каква е музиката, която изпълняват там? Това е просто хорово пеене или така най-общо казвам? Не, хоровото пеене не е просто. Да, никак не е просто, без съмнение. Всъщност, ако искате, да уважим едно позвъняване и след това ще продължим с вас. Ало, добра нощ. Добра и на вас. Не може да мине това предаване без да се обадим ние тук от Попово. Естествено. Аз съм Дора Маринова. Браво, нощ. Гласувам за първата песен. Здравейте, мои мили приятелки. Поздравявам ви с всички ваши юбилеи. Виолетке, още говорим за тържеството в Попово, което проведе. Сега ви слушам с удоволствие и благодаря на Бога, че ви има и че ви познавам от преди 30 години и желая ви много още творчески успехи. Обичам ви, Дора. Благодарим ти, Дорче. Поздрави от Попово. Благодаря. Благодаря ви за позвъняването. И сега пак към Таня Никлева. С съставите си правя музика. Опитваме се да правим най-добрата музика с главно ма, когато по всички възможни начини. Далеч не е само това, което повечето хора си представят така най-първо сигнално, когато чуят хорова музика. Запознатите знаят, че хоровата музика вече не е онова, което беше преди доста години. Ние се славяхме с едни от най-добрите. Да, да, хорова. Разбира се, искам да кажа, че светът се променя твърде много и в частност хоровата музика и начините, по които се прави хорова музика също. Опитваме се да сме актуални, защото новата от последните 10, 15, 20 години интонационна среда налага се по-жестока конкуренция и за да може ние да поддържаме така своята публика, винаги заинтересована, винаги такава, която да жадува, да се чувства добре и пречистена, когато и да нашите концерти, ние полагаме доста усилия. В това смятам, че успяваме в голяма степен, но обичам много и двата си състава. Надявам се, че ще имаме възможност да чуем по-маничко от всеки от тях. Но тази вечер, всъщност, аз се вписвам в тази история, не точно като диригент, макар че в основата си, да, аз съм диригент. Какво правя аз в тази история?
Може би ще каже госпожа Павлова. Аз после мога да кажа малко статистика за участието си. Да, Тани Никлива, стана запознанство ми с нея миналата година, когато се честваше 70 години. И 75. 75 години на хор Христина Морфова. Бях поканена от професор Емил Янев и тогава се запознах с нея. И когато бях решила, че трябва непременно тази музика, която съм запазила за студията, да се направи на диск, някак си съдбовно ме поведи вътрешният ми усет към нея. Така се запознахме и започна една усилена работа от нея. Просто един героизъм, пак бих казала, защото това е огромен, огромен труд. И топъл диска беше пристигнал с Богдана точно преди... Аз ще разкажа как. Да. Така. Но понеже тя каза за Иван Вулпи, искам да спомена и моята среща с Иван Вулпи. Бях четвърти курс в академията и Иван Вулпи беше диригент тогава в Бургаската опера. Иван Вулпе идва и иска да чуе завършващите, за да се избере млади певци за операта в Бургас. Кандидатстваха много завършили, дори аз бях още студентка. Той от всичките единствено мен ме избра и каза, че ми дава втора солистична категория, но с много отговорна, много централна партия, драматичен сопран, бал с маски, ролята на Амелия. Така че, а пък моята педагожка, която е ученичка на Христина Морфова, неговият баща пък е бил педагог на моята... Дядо ми. Точно така ли, бащата на Иван Вулпе. Дядо му на Иван Вулпе. Така, мисълта ми е, че Иван Вулпе и състание просто направихме една обща връзка с Иван Вулпе. Имаме позвъняване. Добра нощ. Ало? Ало? Да, в ефир сте. От Попово се обаждам. Слабки. Казвам се Стефка Ангелова. Искам да поздравя вашите гости. Много мили и приятни жени. За Виолета мога да ви кажа, че я познавам от много години, но в последните няколко години отношенията не станаха приятелски. За мен тя е един много мил, крехък човек, мечтател, известна с упоритостта и всеотдайността, която притежава. Това е човек, пред който се покланям, защото присъствах на тази среща, която тя проведе в Попово. Това беше незабравимо. Това беше триумф на обичта и всеотдайността. Тези млади жени, които присъстваха, преди това са били деца, просто очите им бяха пълни с сълзи от радост, а въздуха, който беше в залата, трептеше от вълнение. Кулминацията на тази среща беше обаждането от Белгия на нейна ученичка. Виолета, покланям ти се за всичко, което направи, за това, което постигна с тези деца. Бъди жива и здрава, мила, винаги такава, с много огън и плам в душата и сърцето. Защото ти си майка на тези 80 деца. За всеки от тях си дала нещо. Ти си ги въвела в музиката, по пътя на музикалния живот. И смятам, че всички са ти много благодарни. А това, което направи със собствени средства и това, което си съхранила от този период, заслужаваш поклон. Благодаря ти. Поздрав на всички, които са там. Благодаря много, много. Трогната съм и аз от обаждането. Аз мога да потвърдя, макар и по малко по-друг начин, това, което каза тази дама. Госпожа Павлова ми предостави целия си архив, състоящ се от огромно количество снимки, много записи на касети, на видеокасети, много афиши, програми, покани. Огромен архив, който
обработих. И така както в началото, първоначално, когато обсъждахме какво може да се направи, решихме, че може да се направи една кратка мултимедийна презентация, така в резюме на около 15-20 минути максимум, която да побере най-важното от битието на детската хорова студия Христина Морфова, която тя е създала. Така, в крайна сметка, това, което излезе след много месеци и нощи работа, един 52-минутен филм, почти пълнометражен, който многократно нахвърли онова, което първоначално си бяхме поставили като цел, в който всъщност вкратце се разказва историята на тази студия и е подкрепен с огромно количество записи и фотоси. Фотосите са над 700, които са преминали през обработка и всичко, което може да си представите. Огромно количество звук. Най-доброто от най-доброто е повече от 130 минути. Това са дори само фрагменти. Защо казах преди малко, че мога да подкрепя думите на тази, да потвърдя думите на дамата, която се обади? Защото през толкова много часове, когато аз гледах снимките, ретуширах ги, съответно занимавах се с записите, четох онова, което са написали така и височайши другари от онова време, като поздравления, като благодарствени писма, но и тези посвещения, които нейни ученици на най-обикновени листове от тетрадка са и написали: скъпа другарко Павлова, аз никога няма да забравя това, че вие ми подадохте ръка и така ме насочихте към това поприще, за обичата, която ни дадохте, за това как научих как с някой от учениците си са отваряли сутрин в 6:30 читалището, за да работят, и са приключвали късно вечер, като междувременно са ходили и на училище. Като слушах документални интервюта, взимани, записи на интервюта, взимани по онова време, просто това е един човек, който е горял в това, което прави, и е увличал по същия начин и тези малки деца, наистина малки от предучилищна възраст до по-пораснали деца, 18-19 абитуриенти, в нещо красиво. Това е човек, който е той е създател. Аз лично казвам поклон на такива хора и на нея също. Просто преживявам го като нещо лично, след като толкова време се занимавах с тези материали и след като направих този филм. Аз го направих по ред причини, понеже съм все пак обвързана и с каузата Христина Морфова, с това име и с хора. Никак не ми е далеч на тази тема, но някак си го преживях аз също. Така че поклон. Такива хора трябва да се знаят, трябва да се знаят какво са направили, и онова, което са направили, трябва да остане. Така че радвам се, че участвах във всичко това. В този смисъл, това е и смисъл на това участие тук. Нека довържим позвънявания. Добра нощ. Добър вечер. Добър вечер. Вон също искам да изкажа. Аз като слушам тези великолепни и сериозни данни, и поздравявам ви, господин Стоичков, като журналист, че сте успели така да ги поканите съвместно. Нищо, че Иван Вълков е бил диригент в Бургас дълго време. Но ето тази дама, която е работила, и всички са работили извън големия град, а са били отдадени по най-сериозния и великолепен начин, е възхитително. И са радвани, че можем да чуем за такива изпълнения. Поздравявам ви. Иначе като революционер, вас, господин Стоичков, искам да загубите с тая добра нощ, която искате да въвеждате, вместо любезното добър вечер. Но може да кажете понякога добра вечер. Зависи как се обърнат към мен. Като кажете добър вечер, казвам добър вечер. Аз отвръщам по същия начин. Приятно прикарване. Благодаря ви. И тая Любка Рондова. Но и другите стават, разбира се. Ние сме изживели с това. За Любка Рондова ли гласувате? Добре. Благодаря ви. Сега мисля, че имам още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. На всички във вашето студио. Обаждам се от град Попово. Дарина Танасова.
моето момиче беше ученичка на госпожа Павлова. Благодарна съм, че я познавам от 26-27 години. Тя направи много за нашите деца. Даде им голямо възпитание, така ако мога да се изразя, всичко майчинско, което може да се създаде. Тя беше все отдаена на работата си и на всички в нашия град. Павлова, обичаме те, Дарина и Елица. Благодаря. Благодаря и аз обичам. Целуваме ви. Да, и аз обичам този град, защото той ми е спасил живота в този град. Да. Благодарение на което аз можах да направя тази детско-юношеска вокална студия, да. И надявам се, ще може да чуете... Що рече мравка в Слон беше чудесно преди да. Много години. Да, да. И не е само това. Благодаря. Благодаря, Дарина. Всичко добро и лека вечер на всички в студиото. Благодаря ви. Сега време за музика. Разбира се, ние бяхме решили да пуснем едно изпълнение на хор Христина Морфова, но може да направим една промяна и да пуснем нещо от, от същия този диск. Да, от вашата студия, защото непрекъснато ставаше дума за нея, пък след това ще чуем изпълнение на хор Христина Морфова. Да. Кой номер от цялата тази подреда? Ще пуснем от приказка за пчеличката и лошият бръмбър, песен на бръмбъра в изпълнение на Сабиха Сабриева. Кой номер е това? Това е на номер 4. Добре, сега ще прозвучи след секунди. Искате да добавите нещо, Таня? Трябва да коментираме това изпълнение или защо това? Добре, след малко. Аз бих искала да се включа именно във връзка с това чудесно честване, което имах рядкото удоволствие и честа наистина да конферирам, да ръководя по времето, в което видях един град, който имаше хиляда други занимания, имаше панаир, имаше не знам какво, в една голяма чудесна зала, която ни предоставиха Дома на културата. Тя беше над 100-120 и повече, не сме ги броили поканените, които се отзоваха на сигурно толкова сърдечната покана на Виолета. Аз бях изумена от изключителната сърдечност в подготовката на самото честване. Хората, които я посрещнаха, хората, които започнаха да пристигат в залата. То беше лъхтеше на любов, лъхтеше на уважение. Но само две думички искам да прибавя към това как занесох този диск в град Попово. Взимайки влака сутринта в 10:30-11 без нещо и малко трепереща на прозореца, защото задачата ми беше да занеса диска до Попово. Пристига запахтяна Таня Никлева с един вълшебен товар. Това са Даниил и Дамян, които тя тича през стълбите на гарата. Отпред седи едно кенгуру с едно фантастично бебе. Той е Дамян или той е? Даниил. Даниил, а така. И за ръчицата три, баткото, Дамян.
Дамян иска категорично да се качи на влака. Тя му обяснява, че ние ще вземем другия следващия по-нататък. Впъхва ми диска, за който аз топлича го нося там и трепери. Знам, че Виолета седи и трепери, какво ще стане с диска. Нали? Но в интерес на истината, това, което аз живях от гледката на пърхащата Таня с двата невероятни нейни сина, да са живи и здрави, пожелавам всеки му такъв разкош. Кристални ли са, индиго ли са, не знам, но са вълшебни. И оттам нататък връзката с децата, които скъпата Виолета през толкова години, тя е успяла да им вдъхне любов към музиката. И си представям каква невероятна връзка има между преди 30 години хората, които дойдоха със своите вече млади потомци в... Ни после се запознахме. Една млада дама на 2 години такова шоу направи накрая. Дъщерята на един от това на сцената, която вече беше приключила цялото тържество. Та се сетих и за тази невероятна съдбовна връзка на децата с музиката. Без музика, за съжаление, съвременните деца са твърде много насочени към едни много определени жанрове, а това, което Виолета Павлова е правила с нейните възпитаници, това е слушането и изпълнението на голямата класика. Нещо, което изключително рядко се случва вече според мене, въпреки, слава на Бога, многобройно запазените вече читалищни проявления по цяла България. Това съм дълбоко убедена, че се съхраниха тези изконни български ценности. Но наистина плодът на един дългогодишен труд се видява в цялото отношение на тези вълшебни мили хора от Попово. Чест и хвала е на тях. Много съм им благодарна за сърдечността, с която посрещнаха това наистина свещено, лично, чудесно, заслужено тържество, което направи Виолета Павлова тогава. И особено бих желала тук да кажа, да изкажа благодарност към общината, водещата културата Росица Георгиева, която също е била в студията, на, както и заместник кмета на господин Тимомир Трифонов, защото след 30 години аз не съм вече там член на читалището или на културата, но за да направят това сърдечно тържество, много благодаря и на обществеността специално. Сега ще продължим с едно изпълнение на хор Христина Морфова. Какво избрахте да бъде? Много годишнини, много съдбовни дати, като че ли се навързаха, както и с Виолета, така и с факта, че ние сега сме тук в това студио. Утре, 26 юли, се навършват 10 години от как сме без професор Лилия Гюлева, която повече от 46 години беше главен художествен ръководител, главен диригент на хор Христина Морфова, и която аз наследих на този доста тежък царски трон. Аз съм с хора от 20 години, от 18 съм негов диригент. Така че някак си няма за мен нищо по-естествено в този момент, на прага на тази 10 годишнина, да си спомним за нея, като чуем една песен, която написа в нейна памет един от нейните студенти, по-настоящам, вече доста отдавна, много известен български диригент Юли Дамянов. Песента се казва «Една звезда», посветена е на нея. Той е написал е текста и музиката в деня на нейното погребение, който съвпада с неговия рожден ден. И ще чуем в изпълнение на хор Христина Морфова. Солист е Йордан Владев, мъжът на моя живот и бащата на двамата ми сина. Наистина, не знам дали това е съвпадение или спуснато свише съвпадение, но мисля, че тази песен е най-подходяща ние да чуем в този момент и благодаря за възможността. Нека си спомним професор Лилия Гюлева. Угасав тъмнината, искрица.
се, на в мрака се топи. За всеки ден изчезва топлината и мътни. Чудесна песен чухме. През това време си мислех колко малко знаем ние българите за хора като Лилия Гюлева, като Христина Морфова. Ако мога да си позволя да кажа, тази година, освен 10 години от кончената, се навършва една друга голяма годишнина, 80 години от рождението на професор Лилия Гюлева. И по повод на това, на 7 октомври, живот и здраве, предстои един голям концерт, няма да кажа в нейна памет, в нейна чест, в София, в зала България, където ще участват няколко състава, дирижирани от нейни ученици, включително хор Христина Морфова. На този концерт ние ще почетем тази 80 годишнина. Използвам случая да поканя всички, които се интересуват, меломани, да заповядат на този концерт. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добра нощ, господин Стоичков. Мадлен Кирчева ви се обажда, да, и поздравява трите дами в студиото. Благодарим. Благодарим. Благодаря. Имате ли въпрос към тях? Поздравявам ви и трите, защото и трите по-своему работите за нашата майчица България. И трите. Благодаря на госпожа Вулпе, която тази нощ избра именно тези стихове на дядо Вазов. Благодаря на Таня, че е помогнала на госпожа Павлова да изпълни, да осъществи едно свое дългогодишно въжделение. Бих казала, в никакъв случай проект, а въжделение. И на госпожа Павлова за това, което е правила
за нашия музикален народ. Подчертавам музикален, затова защото нито един народ няма нашето богатство на народните песни. А песците ни са толкова много, толкова изобилно Бог е надарил българите с музикалност. И този осъществен проект, ето, употребих думата проект, това осъществено възделение ще остане в историята на българската музика. И моят въпрос към вас е: благодаря на госпожа Павлова, че е събрала такъв огромен архив, за който стана дума. Благодаря на Таня, съжалявам, че не помня фамилното име, за помощта, която е оказала. Моят въпрос е: къде ще се съхрани този архив, документален и музикален? Благодаря също така и за този филм 50 минутен, който сте направили, но въпросът ми е къде и как ще бъде съхранен този архив? Предполагам, предполагам, че ще не има диск, който ще бъде подарен на историческият музей в Търговище и в Попово, за да има нещо останало от моята работа с всички деца, с които съм работила. Чудесно! И всички участници. Тези музикални заложби, които вие сте развили, надявам се, че те продължават да предават нататък в по-младо поколение, да предават любовта към музиката и това, което е най-стойностно при госпожа Павлова, е, че тя е откривала е и е разработвала деца с музикални заложености. Така важната задача на един учител, като казвам учител, нямам предвид преподавател в средно училище или в висше училище, а учител е онзи, който това, което носи в себе си, гледа да го открие и да го развие в по-младите. Величината на един такъв учител е именно в откриването на таланта у детето и разгръщането на този талант. Да. Коя песен си харесахте от колажа? Любка Рондова, народната песен. Добре. Желая и на трите дами, желая им сили и енергия, затова защото надявам се, че имат и други как да кажа, въжделения, които да осъществят. Благодарим. Да, чудесно. Благодаря ви. Понеже сме към края на нашия разговор. Така. За какво мечтате? Може ли да пуснем, ще пуснем една моя ученичка, която пее действително нещо много прекрасно, ария на Церлина от Дон Жуан на Моцарт. Искате с това да завършим? Исках и професионалният ми певец Огнян да чуем, но дали ще има време, не мога да кажа. Има 2 минути, след което се разделяме. Добре, и за вокалната студия само с Церлина. То дори и малко да се чуе, може да се разбере какъв финес има в изпълнението на Людмила Петкова. Та. Ария на Церлина от Дон Жуан. Ще чуем след малко. За какво си мечтаете сега? Това, което си мечтая, е децата на моите ученици да запазят и да се вдъхновяват от истинската музика, а не от тази, която не искам дори да й кажа името напоследък. И действително, в разговора с мои ученички от това време, те казват, че моята дъщеря изключително много се развълнува, когато чу това, което ви показахте на диска. Така че, ако на децата се покаже истината и прекрасното, те няма начин да не го възприемат.
Това е хубаво и за финал на нашия разговор. Виолета Павлова, Богдана Вулпе и Таня Никлева бяха гости в студиото на Нощен хоризонт. Благодаря ви за това участие. И ние благодарим за поканата. Ние много благодарим. Много беше приятно. Thank you.